Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Павел The Boost и това е първият ни епизод. Играем на Team Fortress 2 в Legit сервера на Termit, както знаете. И да, ще играем общо взето на тази игра. Ако ви харесва много, това не е първият сервер, ще качвам и други игри, видеоклипове, както виждате лаг. И аз имам още един партньор, но той в момента го няма и заради това сам снимам. Но надявам се втория клип ще дойде. Така. Надявам се много да ви хареса клипа, понеже това не е първият. И ако съберем много лайкове, може и да качваме други клипове на други игри. И ще играем Майнкрафт и в други сервери, не само Legit. И да, това не е първият клип, аз го казах вече. Надявам се много да ви хареса. Това виждате, че е много лаг и да. И да, изкарам.